Здравейте хора! Днес ще ви покажа една игра, която намерих наскоро. Казва се Chicken Road Vegas и ние сме в случая едно готино пиле с готина прическа и доста готини очила, която се опитва да пресече през улицата. Но кое е специфично? През улицата има червен килим с звездички на нея. В случая ние сме рок звезда, която се опитва да премине през тази улица на червения килим с звездички на нея. Като както може да видите, всяка звездичка има мултиплеер. Това не е обикновена слот игра, а е мултиплеер игра. Като ето тук може да правите вашите залози, като може от 0,01 цент до $200, което е наистина сериозен залог. Все пак аз ще играя на $10 и също така имате difficulty. Easy, Medium, Hard и Hardcore. Нека започнем на Easy и понеже е Easy ще си позволим да заложим $20 и започваме да преминаваме. Даже има и фенер, който ни свети, че сме рок звезди да се знае. Добре. Почваме силно и стабилно и се молим да не бъдем блъснати от някоя Lamborghini, както се случи в случая. Тук съм малко по-смело, понеже difficulty-ето е на Easy и както може да видите, доста бързо минаваме през килима. Добре. Ето тук виждаме вече репортери. Да се опитаме ли да стигнем до тях? Или с 20 евро да изкараме 130? Ще пробваме. Добре. Още път. С 20 евро направихме 240 евро. С 20. Сега в момента имаме 2 избора. Първият е да изнаглеем и да минем от тук и да стигнем до нашото казино. Или до тези репортери. Но както виждам, това е Лас Вегас, това че предполагам, че ще е казино. Или да изтеглим тези 240 евро. Рисков играч съм. Правим го. 3, 2, 1. Случва се и на най-добрите. Няма значение. Пробваме пак. Добре. Добре, този път ще си ги дръпна, за разлика от предния път. Пробваме пак. И сега ще ги дръпна. Сега ще направим. Ще пробваме хардкор на 10 евро, понеже е доста силен залог. 20 евро на хардкор. Добре. Теглям си с 10 евро, 22 евро. Няма проблеми. Блъснаха ни. Добре. 10 евро, 34 евро. Прибирай. Пробваме пак. Добре. Нямахме късмет. Важното, когато играете Chicken Road Vegas, е да бъдете спокойни и да не се ядосвате. Трябва да сте спокойни, да се забавлявате на играта и ето, тя си дава 22 евро. Пуснаха ни. Все пак 34 евро, супер. Все пак това са игри за забавление и не трябва да се ядосваме или да правим някакви мега луди залози, които не можем да си позволим да загубим. Но само веднъж за вас ще пробвам 100 евро. Прибирам. Още веднъж. Втори път. Прибирам. 44 евро печалба. И ще се върнем на 10 евро. Последен път пробвам. Блъснаха ни. Ако и вие искате да пробвате играта Chicken Road Vegas и можете да докарате пилето, в случая както аз не успях, до другия край на килима, може да цъкнете линка долу в описанието и да пробвате сами. Благодаря ви и ще се видим скоро. Чао!